Еленике Уайдити от Гърция. Катрина е много добър многобоец. Нека не забравяме това. Показала го е не веднъж и два пъти. Така че тя наистина направи вчера едно страхотно състезание. Дано да продължи така и днес. Сериозно е вълнението тук при Елени, както и останалите участнички, тъй като те се борят за последната квота, която ще се раздаде за Европа. Може би от това допусна и тази груба грешка, която ще и коства и 30 излизане на уреда. 22450 оценката за Катрин. Да, имаше две неточности при Катрин на финала и едно малко изхвърляне назад, където не успя просто да направи един елемент, вероятно от 40. Но важното е, че нямаше груби грешки и възел. Да, защото след вчерашния ден, наистина, тук отново виждаме грешката на Елени. А сега ще видим и по палец пируета в коцо, който това е пресъщо за нея. Не се получи обаче пируета в панше, който вчера бяхме свидетели на 5 разкошни пируета.